Кажи да не умете за греве. Кажи не човек, ти те там е пота, мора да си. Гаси моби за греване. Дай да разбой се за мало. Дай да просто да ги тинджи. Дай го сега да лапо ук. Дай ти лапо руки. Дай на тази руки. Матия Дранкович Виш, 14. Александър Джорджевич Пирот. Девочите из Ниша, стартни брой 6. Време 36-31. Целин, Ана Гвоздич, пеше клуб Ниш, у цели време 34-68. Нина Дракович на Целин, Опеня Капия, у цели време 39-19. Ljudi iz Janu, da će se temačka pajena.